Според десетки поверителни архивни документи, водещи отрасли на комунистическа България са генерирали огромни загуби, с което са нанасили сериозни щети на държавния бюджет. Документалната истина в предаването документите Антон Тодоров разкри, че машиностроенето, електрониката, хранително-вкусовата промишленост, черната и цветна металургия, земеделието и животновътството са били напълно нерентабилни и са носили стотици милиони загуби всяка година. Големият износ за социалистическия пазар на продукти на машиностроенето и електрониката е бил на голям консумативен внос по второ направление, срещу западна валута, срещу който съответните стокопроизводители нямат стабилен противоимпортен продукт. Така, например, за 1988 година електрониката при близо 60 милиона щатски долара валутни приходи има валутни разходи за около 180 милиона щатски долара. Транспортното машиностроене има нулево салдо, приходи и разходи за около 47 милиона щатски долара. Химическата и биотехнологическата промишленост, въпреки износа на продукти от първичната преработка на нефт, има отрицателно салдо от 3 милиона щатски долара. По същество, експортът на така наречени водещи отрасли на комунистическата икономика е представлявал конвертиране на щатски долари в рубли. Показател на това отношение е една докладна записка от инженер Симеон Василев Самналиев, директор на завод за металорежещи машини Сливен, който през 1988 година пише до директора на стопанско обединение комплексна автоматизация на технологичните процеси. Износът по второ направление нас буквално ни разорява. Планираните количества за второ направление за 1988 година ще носят загуба от 1 милион и 300 хиляди лева.